Поздравени по случай моя юбилей. Не казвам годините на колко са, но важното е как се чувствам сега. Първо искам да ви честитя новата година, да ви пожелая много здраве, много щастие и много късмет през новата година. Човек на 70 години, те са и много, и малко, но все пак как се чувстваш не значи, че възрастта определя с времето. Сърдечно искам да благодаря на моето семейство за организирането на това тържество. Да ви пожелая весело изкарване с песните на примата на стари градски песни Мария Петрова. Направо! Не знам. Осветяемост или не знам.